Джимин, нали имаш wireless, бе? Да, много ясно. Ама, кой е твой? Джимине, това си ти, да. Само че е заключен. Дай първа. Джим интернет. Я пак, че не разбрах. Джимми, тире Нещо не става. Ако можеш пак, само те... Джимми, тире нет. Разбрах. Джими, нещо бъркаме. Как се пише тире? С Е или с И?